един час пестихме само и само, защото не слушаме Waze, защото сме много умни. Какво става, бе? Светна БМВ-то, светна БМВ-то. Здравейте хора, аз съм Бобака, до мен е Лори и днес отиваме на първото ни море заедно, откак сме заедно реално. В Бургас отиваме в момента, разбрах се с най-големия CS плеер от Стара Загора Богданов. Се видим набързо с него по пътни и след това тръгваме към Бургас, по-точно към Сарафово, защото той е точно до Бургас. Да, там ще се срещнем с Бенджи и Саша, които са мои приятели. Чакайте, днес ли ще идвате? Днес не, утре ще се видим с тях. Реално ще ви влогаме да ви покажем нашето пътешествие, нашето приключение. Дали ще се случи нещо интересно, не съм сигурен. Но дано нещо се случи, защото ако е просто някаква скука, най-вероятно няма да качим това нещо. Реално сега се качваме на магистралата, излизаме от Пловдив. Ще ви снимаме като се настаним самия апартамент, който сме наели в букинг. Ще направим рум-тур, как се казва? Направо апартамент тур. След това вечерта най-вероятно ще излезем някъде да вземем за хапване нещо. Погледнете какво е времето, малко облачно. Времето е много зле в момента, да. Също така, това е друга тема, която исках да засегна, именно, че доста хора ме знаят покрай компилациите и мисля да направя съвсем отделно клипче. Сега няма да ви говоря в този влог, но повечето от вас са се абонирали заради компилациите за мен. Така че мисля да направя съвсем друго клипче и да ви обясня как стоят нещата и защо съм решил да ги премахна всичките и да започна, а именно да влогвам или нещо, просто друг тип клипове да правя. Така че, ако искате и ако ви бъде интересно да го чуете това нещо, ще ви направя съвсем отделно клипче. И аз, нека да ви се представя сега, аз съм Лора, много от вас може да ме знаят от TikTok, там съм по-известна и това е за мен. Как така? Хората, ако ме знаят от TikTok, могат да знаят повече. Ти си бъдещата жена на Борислав Х. Все още не ме знаят, понеже още не си почнал в YouTube да качваш. Аз се качвах, просто сега почваме нови клипове. Ти качваш, но сега сега те виждат визуално, а не като... Между другото, да. Сега не съм качвал клипове така с мен си, реално да ме виждате. Тайгара от Гелето го бях срещнал до университета тук в Пловдив. И буквално му свалям прозорица на БМВ-то и му викам: какво става, тигре? Той така седи и ме гледа, той си мисли, че съм му някакъв фен, той буквално не знае, че аз съм Борислав, че аз му правя компилациите. И за първи път ме видя на живо реално, така че доста малко хора от стримерите и като цяло в гейминг индустрията съм се виждал на живо. Така че да, много сега ще ме виждате за първи път. Нищо, че ме следват доста време. Няма да е за последен път, защото те първо започваме да бутаме яките влогчета и клипове. И то няма да е само влогове. Ще има различни клипове, свързани с колата, с БМВ-то, с съвсем други коли. Просто с теб, с бебчето. Така че ще има много, много клипове. Сега съм измислил много неща. След 2 дена тръгваме за Гърция, така че и за Гърция там сме... Сколко 3 дена? След 3 дена, без няколко дена тръгваме за Гърция, така че там ще има доста влогове. Там мисля, че ще се получат доста интересни неща, защото реално бебчето ще ходи за първи път в Гърция и тя не знае какво да очаква там. Аз ще ходя за втори път, реално и на мен ще ме е някакво странно, защото за първи път ще ходя в Тасос. За първи път ще ходя в Тасос, иначе в Гърция да ще ходя за втори път. Ако стане нещо интересно, бебчето ще го хване по пътя или ако има нещо за казване, ще се включи готово. Между другото, от една година не съм карал някъде по автомагистрала Тракия, в момента ми е супер странно. Тая лява лента е що горе добре, обаче дясната е пълна с дупки, тук някакви тирове минават. Просто от доста време съм скачал на магистрала. Едно от платната беше затворено покрай БМВ събора, не знам сега дали са го оправили още. Ти ще ми кажеш за всеки случай, защото... Предстои, то в Уиза го има отбелязано. Предстои да разберем дали са го отворили или дали са го направили. То си покажа. Между другото, много важно нещо искам да отбележа, че на автомагистрала Тракия, който се движиш, мисля, че потвърди, ще съгласи с мен, а именно, че в посока Бургас, като тръгнеш, автомагистралата е много самия път е много по-добре. Докато, ако караш към посока София, демек наобратно, към София е мега леш, особено дори лявото платно е супер пълно с дупки, а сега дясното е много добре. В смисъл, снимай дясното платно да видят колко е хубаво. Това, ако е към София, дясното платно е пълно с дупки. Така че реално към Бургас е много по-добре магистралата. Как те минават колите? Спокойно. Виж как се маха, Стара Загора. Стара Загора! Да не видим само им ли тротинетката някъде.
Добре дошли, Стара Загора. Община Стара Загора. Значи, хора, не знам дали аз съм единствен с такъв проблем. Обаче, много, като карам с бърза скорост, както съм например на магистралата, много стискам волана. И като стискам много волана, при стискането ми се потът дланите. То не е толкова от притеснение, не знам от какво е. Просто от новото стискане. И то как е и сега и жега, лято, 40 градуса навънка. И като стискам, много ми се потът дланите и затова много мразя с някоя се разпостискам. Поради тази причина какво правя? Слагам си ръката на климатика, няма и 30 секунди, дланта вече ми е ледено студена и няма вече никакъв проблем. Всеки момент ще отидем на бензиностанцията при Богданов, трябва да се здрависам с него, естествено, той ми е верче. За да се здрависам с него, няма как да му дам моята потна ръка. Значи той ще каже толкова какво се притесни толкова. А то не е заради него, то е заради скоростта, с която съм карал до сега. И поради тази причина, ето той е на 200 метра някъде ми го дава, поради тази причина слагаме ръката на климатика, да може да стане по-хладничка такава, по-да обере, да не е толкова мокра. И това е много голям лайфхак. Ето е бензиностанцията, дами и господа, при която отиваме. Каквата дупка тук е. Его, Богданов! Снимай на колонката Богданов. Къде? Ето го, дами и господа. Богданов! Това е най-добрият плеер на CES. Значи, казвам ви, няма по-добър. Това работи на бензиностанция. Това е защото на турнирите не им плащат достатъчно. Иначе той всички турнири ги бие. Това е най-добрия. Питайте който искате. Нас по маско всичко го познава. Всичките го знаят, че това е най-добрият CES плеер. И най-добрият ми приятел. Един от най-добрите ми. С колко време се познаваме? 8 години. Повече години. Повече от 10 години. Да се видим с Богданов. Meanwhile. Чакаме Богданов преди да сипа гърчица на някаква кола. Цункай ме. Аре бе, цункай ме. Сбогуваме се, малко тръгваме към Бургас, защото вече стана 8:49. Се видим нещо на връщане, може измислим. Като се връщам от Бургас, то пак е насам. И на мен. Капитан, от Богданов. Чао! Чао, па ще гледаш горе. Айде, лека. Леле, видяхте ли това? Малеле! Идва бурята. И така, ние отново сме на път, отново сме на магистралата, тръгваме за Бургас. Времето е ужасно за сега. На 1 юли тръгваме за Гърция и там вече е отделен влог, където мисля, че ще ви е много по-интересно и ще се случват много повече неща и по-интересно, защото там е много по-различна обстановка. Аз реално миналата година, като ходих с моя най-добър приятел Димитър, с двете БМВ-та бяхме тогава и минахме през някаква граница, която беше много странна, беше някаква горска граница, не беше реално главната граница на Гърция с България. Минахме през някакви гори и отгоре беше супер яките гледки, обаче минахме през някакви села, които реално няма как да ги видиш така, просто трябва да обикараш с колата да ги видиш. И самите села бяха някакви много странни. Хората там се едно са 1990 година. Много така изглежда като назад във времето и се връща така много назад, което мен ме зареждаше и ми харесваше доста. Просто самата обстановка е съвсем различна. И ще е интересно, ако видим някакво село такова, но не съм сигурен, понеже не знам през къде ще минем. Най-вероятно ще минем през главната граница, защото е по-напряко.
на Гърция и директно отиваме към Керамоти или там Керамоти, не знам как се произнася. Мисля, че беше като Керамоти. Нека проверим какво се случва. Някаква патрулка има, тук 50 ограничението. То отзад ще ме шибне между другото. Мина на супер малко. Гледайте само какво става, още съм влезнал в Бургас и вече някакви линейки хвърчат, какво се случва тук? Тук няма парко място, май, са взели всичките места. Ето го паркинга на хотела и това трябва да е. Това да е паркинга? Да, ма като гледам, май няма место. 5 шибани века по-късно. Еми, намерихме къде да спрем с трезора. Ето тук я оставихме малко на пътя. Само да не пречи тук от оградите, но ако не пречи, всичко ще е наред. Малко сме натоварили с багажа, но аз си нося тук една кутийка и чайничката. Той си носи саковете. Ето това всъщност е хотела, до който е нашия апартамент. Ние сме някъде, предполагам, вътре на хотела или отстрани на хотела, не знам, някъде покрай хотела. Трябва да влезем от рецепцията на хотела. След това не знам къде трябва да ходим, че жената ни е дала някакво опътване. Няма много да се изгубим. Да, вижте го колко симпатичен с тези чайнички. Бебе, искаш ли да ти помогна? Добре, малко е ядосан, защото един час не можахме да намерим къде да паркираме. Общо взето нямаше къде да спрем. Лутахме се, той се ядоса. Така, хайде сега да видим откъде трябва да влезем. Ето тук някъде предполагаме рецепцията. Това е хотела, много зловещо изглежда на камерата, бе. Ето, това предполагаме рецепцията. А то не се вижда нищо. Това е рецепция напълно... А? Това е. Ма то не свети. Не свети, но пише рецепция. Добре, влизаме. Добре, достигнахме някакси до градината. Ето го дългото описание, което четем от жената, за да си намерим стаята. Виж тази врата каква е? Това ли е вратата? Жаба. Каква жаба? Не, къде? Тя. Къде трябва да влезнем? Чакай сега да го отворя някак си. Малко е зловещо. На нас ни трябва C13. А не, C310. 112. Етаж 3 ни трябва. Къде са стълбите? Ето го асансьора. Колко е бърз. О, колко сме хубави на този. Тук няма да се кача. Не, ела сме, не ме остави. Има стълб. Цъкай тройката. Ама, цъкаме тройката. Оставяме. Значи, аз да ви кажа, че него много го е страх от асансьори. И затова не се качва в асансьор, аз вече на 3 етаж. То дали ме чака отвън или след трябва някак си да ги таковам тези всякове. Сега ще проверим. Моля как се преминава. Бебе! Няма го. Добре. Стойте сега. Ето го. Ай! Ще се прескрепи ли, бебе? Бързо. Там ли е? Следи. Сега нека да ви направя една разходка. Така, това е входната врата. От тук влизаме и виждате това. Ето тук имаме една мъничка кухничка. Хладилника естествено е празен. Вау!
Искам да видят само коридора. Какъв коридор имам? Дай сега ми се продължа моята обиколка. Да знаят в коя стая съм бил. Това ни е диванчето. Вижте ни само възглавничката на миньоните. Тук имаме плюшна играчка. Така. Телевизора има и един пъзел долу, който му липсват 4 части. От тук влизаме в спалнята. Това ни е модерната врата, която мисля да не отваряме и затваряме, защото малко не знам дали ще можем да я отворим след това. Това не знам как да го опиша. Тук ни са кърпи, глупости, ето ги саковете ни. Да, това ще е за дрехи, които не знам дали ще изкараме. Това ни е банята. Имаме си душ кабина, туалетната. Ето сега отиваме към тераста, нека да го видим той с кой говори. Той говори с някой. Тъмно е и не се вижда много от тераста, за която се извиняваме. Ще ви я снимаме утре. Тук, между другото, имам много хубаво огледало, което си харесах. Ето го огледалото. Да. На това огледало ще се правят предимно повечето снимки, така усещам аз. Общо взето, да, това е за сега, за тази вечер. Ще се видим след малко. Добро утро, хора. Ние се наспахме, станахме, но времето е много зле. Сега ще ви го покажа. Там е по-облачно. Ще вижда ни се морето, ето там. Там. И сега не знам какво ще правим. Ще полежим още малко, ще се оправим. Разбрали сме са към 10:30-11 да се видим с Бенджи и Сашо, защото времето днеска не е много за плаж. Тъй, че плажа ще го пропуснем. Ох! Та картина ще е скъпа. Искам само да видите, тук е минавал Стоян Колев, понеже, както виждате, климатика е някакъв отворен, но не функционира. Това е единственият климатик в апартамента. Чакай да ви покажа банята, вие сте видели вече, но тук в душ кабината няма топла вода. Във ваната има топла вода. Не знам дали се забелязва на камерата, как на някои места е супер зле. Значи искам да забележите само по плочките какво се случва. Ние сме готови да ходим и нека да ви покажа моята визия. Ето това съм аз. Мисля да съм сега с едни високи обувки, след това ще премина там в чанчичката ми са маратонките. И така, нека го оставяме и ни тръгваме. Ето го. Чакай. И излизаме. Оп. То ще вали. Виж тук сме имали фонтанчи. Аз го взях още нощ. Тук фонтанчи. Нека да ви го покажа. Модерна работа. Тук ми дава да си сяда. Сега, колата че дали ще е там? Какво си покаже? Кой? Какво си покаже? Той ще си покаже, защото той снощи когато спря и почна да се филмира, че ще ли да му вдигнат колата, че ще има скоба. Тук не се ли вижда? Не може да се вижда. Не се вижда. И ние пак ще продължим да снимаме от телефона. Камерата пак няма батерия. Той не се е сетил да вземе зарядното, да може да я заредим. И затова ще го бутаме без камера. Ето. Благодаря. И имаме новина за Валя. Снимай им джама да видят какво стана. Смисъл вчера от тази магистрала, лайна, глупости, птици и коли не блъснахме. Ето го морето. Това не е морето. Това не е морето, бе, това е някакъв язовир. Разбрахме се сега с Бенджи и с Сашо. Ако успеят да дойдат и да се оправят набързо, ще ходим заедно в Хепи. Ако не, ние ще ходим заедно на Хепи, защото сме гладни. Много сме гладни, ние вчера не сме яли нищо реално, така че... Ще вместо да отиде на автомивка, той вижте какво прави. Как ми е прозореца. Ето. Чиста работа. Много добре се справя. Гледайте ми. Още е мръсно. Може да цъкаш това? Как да го цъкам? Аз не мога да го стигна до там, бебе. Хайде, пръскай.
Чакай, не мога ли да го опръскам него? Само ли малко, бе? Ти ме опуска целия, бе. Запре малко, опуснам вода тогава. Добре. Мале. Аз си казах, че ще го опръскам. Нищо не прави тази вода. Не мога да го постигна. Еми е по-добре, ама... Стои малко, бе. Що ме поплискаш? Не, махай се, аз ще го цекам. Намокрихме го. Стабилно. Това му е за наказание. Той си знае какво наказание. Къщите ни дойдоха. Бенджи Сашо още ги няма. Всеки момент трябва да дойдат. Да, не това школа. Праска дъжд. Ето ги Бенджи и Сашо. Пристигат при нас. Това са те. Ето ги. Здравейте! Така, представете се на нашата аудитория. Аз съм първи. Това е Сашо, ето е Бенджи. Аз мисля, че ще е момиче. Аз съм Лелята и няма да кажа. Знам, но няма да кажа. А ти какво си? Аз съм дядо. Той е дядото. Да, дядото. Дай цена на здраве. Ето ни е турчилата. Това ни е също чиканки. Другата турчила. Бенджи, обясни какво ще ядеш? Ще ям салата с киноа и бяла риба, с марулки, с доматчета, с чушка, с селенци. Сашо, ти? Пиле. А какво пиете? Изглежда много добре. Лимонадка с драконов плод и попеш. Страхотно. Видял се, днес няма да можем да направим плаж. Наядохме се в Хепи с Бенджи и Сашо. Сега тръгваме, ето и му е колата. Сега тръгваме за мола. Ще поседим малко там, понеже в това време няма какво да правим. Не можем да отидем на плаж, да се надяваме поне времето утре да е хубаво за плаж, да направим утре един плаж. Ще караме сега за тях. Отиваме в мола. Така. И как оглежда мотора? И вижте пак къде оставихме колата, на пътя пак. И вижте, гумата седна е във въздуха. Колата отново е на пътя. Това е единственото място, на което успяхме да я зарежим. Ето, колите си минават без проблем. Най-много някой да влезе по-насам към локвата и да опръска. Но аз не мисля, че ще е проблем. Нищо. Бебе, дали колата ще е тук утре? Тук ще е, няма къде да. Ние сутринта тръгваме, така че... Опа, така. Добро утро, хора! Напуснахме хотела. Сега отиваме на един плаж преди да се тръгнем за Пловдив. Аз съм си с Банския. Отиваме сега да вземем Бенджи и Сашо. Тръгваме към плажа. Правим един плаж. После не знам дали ще ходим директно за Пловдив или ще се разходим още някъде. Но мен ме оставя втория вариант. И ето е колата. Все още е тук. Никой не е вдигал. Няма скоба. Така че всичко е наред. Ето, взели сме вече Бенджи и Сашо. Тръгваме към плажа. Той сега ще търси локацията. Фора Бургас или Марке Фора? Решихме да спираме на Фора, а не на плажа, където е. Не знам защо. Слушаме бургазлите и отиваме на там. И ето така ние използваме един чадър. Просто мъжете отидоха за питиета. Ох. И тя дойде при мен да спрем компания. Вземи сянката. Вземи слънцето. Вземи слънцето. Мен ме прати на сянката. Така. И ето ни след плажа. Плажа вече за днес. Плажа го приключи. Малко сме изгорели. Ето, малко сме червени. Той ще ходи в мола с вас. Да, сега ще ходим в мола с вас. Да, явно само пред нас ще минаваме. Ето ни тук в колата, след плажа, преоблякани, оправени. Чакаме Бенджи и Сашо да се оправят и те. И тръгваме за мола, ще играем боулинг. За сега това е плана. Ще ходим да играем боулинг. Аз съм изгорял на куче. Ръцете няма какво ги кометат, не се вижда толкова. Да, вижда се тук. Тук ме е червена, тук каква ме е бяла. Но... Дали са това? Те са. Тръгваме към мола. Ето ги, те дойдоха. Скриха се. Я да им сега какво ще ни кажат. Какво ще правим? Къде ще ходим? Нали в мола да играем боулинг? Добре, значи мола. Вижте, дори не знаят какво ще правим, а идват да ни развеждат. Айде.
Боулинг. Галерия. Къде си намерим място този път? Ако няма, ще ходим някъде другаде. Това е, отиваме към мола. Като хапнем, ще изиграем един боулинг и след боулинга най-вероятно вече ще стане време да се тръгваме към Пловдив, защото имаме път. Реално ще стане към 8:30-9 вечерта. Ще тръгнем лека по лека. И той пас го пусна 10 мигачи завива наляво, той нещо се базика с мен. Сашто се базика с мен, защото пуска 10 мигачи завива наляво. Нещо се гаври с бубака. Така, аз и Белчето имаме, той има 2 чизбургера, аз имам мини пилешки бургер с кола и водичка. Вие какво имате? Имаме пържени картофи 2 броя и 2 двойни рокера и една количка си. Влезнахме в игралната зала, почехме си боулинга, сега ще ходим на боулинг, поправяме се и така. Вижте го колко ми е изгорял бебето. Вижте колко му е червено кръчето. Ето, си е научи, ще гледаме да не се сърджи. Запрувам си, аз не съм зелено, моля ви се. Аз съм червено. Бебе, искам да видиш, виж цветенците как мърдат. Виж. Тройка. Тройка. Мисля, че подвършат. Те са коста. Аз трябва да избера къде да излезне. Не, то няма къде другаде. Поместиш там. Аз сега да изкарам. Бенджи ни бина не се сърди вечето. И сега ще обиколим. Ходихме да му вземе един спрей за изгаряне, защото той много е сгорил и ще вземе да вземе някаква температура да му стане лошо. Затова решихме да му вземем нещо. Сега ще видим призливи и след това не знам, най-вероятно ще се тръгваме за Пловдив. И... Ето ги колите. Сега се сбогуваме с Бенджи и Сашо. Ние тръгваме към Пловдив. Да го намажем, да го видим всяко, ще го правим с изгорялото. Дали ще умрем по пътя? Няма да мира по пътя и това е. Хайде. Чао, Не плачем. Не плачем. Вкусняна соза. Само не май с гърба. Искаме така да го изпереш от Не. Как ще има се работата? Аз ще караш така. Сега ще съм била там. Гледам ли погрешно? Поне корема ми е бяло и мога да спа по корем. Вижте, на какъв красив залез само се прибираме. Гледнете. Красота. Ето е моята красота. Прибираме се голи от Бургас. Нашето приключение не е свършило. Все още продължава. Здравейте хора, пристигнахме благополучно в Пловдив. Да, вече се намираме на Бебчко апартамента. Дойдох да оставям, аз съм още с бялото намазаното, още съм изгорял на куче. Сега я оставям, помага ми с саковете и паля колата, тръгвам към нас. Тук мислим да приключи нашия влог. Надявам се да ви е харесало приключението и всичките щуротии там. Реално чакайте тези дни още един клип. Не знам кога ще го обработите от Гърция, но той е малко по-дълъг, защото ще е 5 дена. А тук в Бургас бяхме 2 дена. В Гърция ще сме 5 дена, така че ще се случи някакви интересни неща. И мисля, че ще си заслужава повече чакането, понеже има повече неща за правене там и ще сме баш на ново място. Докато в Бургас сме били. Но в Гърция мисля, че е много по-интересно. И да видим дали изобщо ще се възстановим за Гърция, защото, както видяхте, изгорях на куче. Ако поне малко ви е харесал клип, ще ударете един лайк. Последвайте ни в социалните мрежи, за да следите всичките неща, които качваме. Снимките, които качваме. Да, снимките са в Instagram, кратките клипчета в TikTok. И като цяло... Това е от нас. Да, в YouTube можете да се абонирате, за да видите кога качвам нови клипове, ако са ви интересни за гледане. Чао и ще се видим следващия път.